Заушка или паротит. Паротитът протича относително леко, с подуване в областта на бузата и горната челюст, защото се възпаляват околоушните жлези. Появява се и повишена температура и главоболие. При едно от 10 деца може да се развие менингит. По-рядко енцефалит и глухота при 1 от 20 000 случая или смърт при 1 от 10 000 деца. При момчетата може да се получи възпаление на тестисите, да се причини урхит и съответно стерилитет. Предава се от човек на човек по въздушно капков път. В миналото беше сред много често срещаните болести в детската възраст.